Господине, как се казвате Вие? Казвам се Цветко Гацов Николов. Откъде сте? От село Бов, община Своди, Софийско. Да. Преди 10 дена дойдох. Тук. Как се чувствахте преди да дойдете? Много зле. Просто всичко му болеше. Не можех. Сутрин като стана, не мога си обувя чорапите. Вечер карам жената да ги смъкне от краката ми. Не можех се наведа. Сега вече за 10 дена се чувствам доста добре. Чувствам подобрение, облегчение на болките. Това е разликата. Разликата е много голема тогава и сега. Вече изгъвате краката, ходите? Хода, нема ти остри болки. Мога е така да се наведа. Можете да си обувате чорапите? Да, мога. Можете чувствам да се добре. Можете да работите? Аз не съм спирал работа. Дори и на колена аз пак да работя. Че гледам животни и няма начин. Добре, разликата е? Огромна. Огромна. И това е за 10 дена? За 10 дена. Като 2 дена не ги употребявах от тия 10 дена. Значи 8 дена. Добре, за 8 дена имаме доста добър резултат. Да. Добре, благодаря ви много, господине. И аз ви благодаря.